Трябва да натисна втори път. Не съм много сигурна и затова трябва да сложа цвейците. Да. Не, върви клипа. Ето сега почиваме на друго место, обаче тия нашите деца винаги си намират някъде да се катерат, да се изцапват, да не слушат. Дамянчо, ела по-близко, там си далече. Нема да те познаят вашите. Ето, приближават се към мене, Дамянчо. Дамянчо, какво става сега? Днеска предпоследен ден, а? Да. И утре закриване. Какво ще донесеш? Ами, не знам. Още ли не знаеш? Трябва да знаеш вече. Значи не карай баща ти да прави баница, защото има достатъчно баби и майки. Така нещо друго там измисли. Сладко, солено, какво се сечеш? Айде, чао. Алекс! Алекс, ела тука. Ела за интервю. Ела интервю правиме. Изброй днес. Елате тримата. Ти си направил. Днеска колко пъти ти се карах аз на тебе? Да кажем два пъти. Какво направихте там горе сутринта? Я кажи тук на баща ти, на майка ти. Не им слага ушета. Не е снимка. Какво направите и за какво ви се кара и оня човек и аз? Какво хвърляш? Защото хвърляхме топ. И бутнаха оградата. Бутнаха оградата. Представете ли? Бутнаха единият стълб. Да. Стой тук, бабо. Това изобщо не ми харесва. Добре. Така, Алекс, обърни се. Добре, утре закриване, сега храня кучетата. Аз не си давам целия сандвич. Трябва и аз да ям, но здравословно. Добре, Миме, утре какво ще донесе за закриването? Два чипса, Добре. заю-баю и сок с сън. Добре, достатъчно, браво. Тони, какво ще донесе за закриването утре? Дам баница Баница? с панак. Да, направена от баба Катя и тебе. Кола. И сладък салам, който е направен от шоколад. Вече е направен. Бабо, какво ще донесеш? Баница с сирене. Чудо! Най-обичам баница с сирене и с панак много обичам. Филип, ела тука. Ясно се кефа, бе. Ела. Филип, какво ще донесете вие с Алекс? Ела ми кажи. Ела, че не се чува, ела по-близко. И какво? Торта. Няма торта. Баба Мими какво ще направи? Кекс? Тя прави много хубав кекс. Да. Лео и Йона се заминават. Значи, разбираме се там, дето е кучето. Да. Добре. Да не се цапат. Дири, ти какво ще донесеш утре? Аз ще донеса водката. Водката за учителите. Като най-голяма, защото оплашихме едно дете. Няма голямо той. дете. И той ще дойде, той ще донесе водка и като станат две бутилки. Сандвичът свърши, защото го дадохме на кученка. Добре, сега ето да види майка ти за какво прави сандвичи да ги дадете на кучетата. Не се ми, Йоско. Не си мръсен. Не ходете на водата, чувате ли ме? Стойте се, добре. Ето ги пак хранат кучета, ама какво им дават, не знам, остатъците от сандвичите. Значи днеска всички деца си издадат сандвичите, защото имаше кучета тука. Нали, Филип? Идват още, това е лошо. Идват още. Ето ги обикалят по паркинга. Значи почивка, половин час, ами те се наядоха за 10 минути и сега само обикалят. Идват двете кукли. Намери ли го? Знам, аз го видях и му казах. Аз му казах, че го търсите. И той каза, добре, викам търся да се състезават, да. Защото не може да кара за това. Кари! Интервю какво ще донесе за закриването? Хари, айде да ми свалиш всякъва. Добре, чакай, тук помага Хари на Дани. Първо. Те са най-добрите. Хари, какво ще донесе за закриването? Кола, китове и човек. Добре.